Да, това да знаете, че... Дева, убиха ли го то? И сега трябва да направим така, чакайте само да умре това малко. Вижте сега, казвам ви нещо, понеже тук клаустрофобията е истинска. Една там, ако отидете, има секретна част, дето може да вземете патрони, но има една пеп вентилатор. И мога да ви убие, така че не ви съветвам. Не, ще пропусна. Направо. Ще пропусна. Елате направо. ФНР-че, да. О, да. О, се свет. Его пак това, чайте да ги убим. Много е кураво, че в тази игра наистина не можеш да ги убиваш те. Което малко е бързи. Тук отворих вратницата. Да. И сега продължаваме, вече няма ни бият толкова, като умирам от. Обаче това не се отваря. Тук принципно първо трябва да минем отсам. Ама тук налево има работа. О, да, няма да откажа работи. Чакай, зомбито, не бийте зомбито, че да мога да чупи вратата. Между другото, ето ви боболечки. Ици ти го уби. Сериозно ли? Не бе, его е зомбито. Та ще троши вратата. Аре, отваряй. Его. Зипете му! Ице. От патрони. Некой има ли нужда от патрони? Аз имам 6 патрона резервни, мога да дам на някакъв. Аз ютия немам, той за патрони. Нямаш ли патлаг, бе? Немам. Бе, ела, бе. Чакай. Ела, бе. Ема. Значи, ето ти. А ти? Тук. Аз съм го взел, има друг някакъв тук. Ето компичка между другото. Опа, готов съм. Пак ще ни даде патрони, аз имам достатъчно патрони на помпата, че не бийте полицайите. Давай. То трябва да отвори. Некой да вземе по тези патрони, има още ето тук отзад. Чакай. Аз имам един пълнител на паплака. Има още един и 3 пъти патрони. Чакай, идвам. И патрони ето за помпата. Взимай ги всичките на патрони. Да, готов съм. Добре, сега тук мога го вземем толкова с нас. Как го бутнах гадно, не мога го вземем. Мене ма кефи обаче и тук си ходи с кривака, явката с патлака и аз съм винаги верният. Тук има малко ток във водата, така че ви съветвам да внимавате. Аз сега ще изключа само да отида до това. Мога да скачате във водата, не. А що не ми дава да вляза? Защото си съблоквате си. Явка, жим. Изляжи ги. Приключи. Дейце, тук задържите контрол. Препоръчително е в шахтите да си задържате контрол, за да не се изправят случайно и в такива случаи. Да. Право ми страпа. Ако имахме един полицай, ще да е много яко, ама... Опа. За какво ти е? Защото допълнително такова, брат, стрелят. Да отиде явка. Къде сте? Чакай. Има и дето не могат да се чупат, защото са важни за прогресирането, да кажем тази една от тях. Да, трябва да се ползват за нещо. И се качват горе. Ще да има един. Да, тук е малко сложно качването, така че не бързайте. Браво, бе. Чакай, че гледам итото. Полза и ето, се сето ще е най-лесно, брат. Мисъл, като местиш работа. Защо като скоро? Итото е труп, брат, аз съм. Дай, качи се. What? Тук
тук това фаща малко по-бързо. Ма не натискай Space, защото автоматично скача след това. Его. Готов съм. И сега падаш тук. Сега тук има от десно турет, че се прикрие направо. Не така. Виж една стая там. Само трябва да влезнеш. Затичай се. Са един друг, аз ще се турет. Чекпоинт. Да, това е, ако има някакво добре. Добре, да спутваме ни. От петия там малко, ако има нещо да взимаш. Нищо. Да. Вижте го малкият педал. Неговата. Ето го пожарната. Пожарна отваря и свен, имаш командата Connect с IP-то в General в чата, направо можеш да влизаш, вече прогресираме. Не знам кое ниво сме, ние напреднах. Трето. Другото е с нас, така че. Леко. Тук ако някой иска броня, има броня, аз съм с най-малко. Взимай. Къде ли те малко ги изгледах? То на тия направо ги приключиха. Да, свърши филма за... Че чупа този телевизор. Ще чакаме ли пожарната или ще продължаваме? Еми... Не, продължавайте ако искате, то аз моля да се включа докато... Да. Аз така или иначе сега трябва да те първа влизам и в Steam, а то компютъра ми малко... Живе, то здравя, даже че стреляш добре. Направо... Оглеждайте тук с тази глупости. Добре бе, тева, те хед право много ма дразнат, много ми бързо. Това ги прави, гледай. Ти бах, ти майка. Аз си пич. Аз затова ви викам, взимайте ги те, брат, те са опнати. То направо си ги изнесе, ама не мога минем от него, минах. Чайте, че... Куем тук. Има аптечка, ама ние се хилваме един друг. Така че някой все пак има нужда направо. Между другото, учените също могат да хилват. Така ли? Те учените могат да хилват. Некой иска ли да е опитна мишка? Дай. Пичуя, моля тук малко помощ. Не знам аз къде съм заеба. Къде си? Ето ме бе. Умре, чакай, аз го знам къде е, брат. Ама ти малко ти дадоха, ние няма как тук. Затова ти казвам, не дей да ръшваш. Ела за малко. Дай. Ела ще си опитна мишка. По-нагоре има още такива. Да, знам. Така че. Какво да? И по-нагоре има пак още им пее, Ошев. Да се кача нагоре. Нали виждаш, хитбокса е малко по-напред от тубите, да. Нормално, да. Да, това са старите игри, брат. Чакай малко, виждате покажу. Абаш, готов си. Да бе, аз го пробвах, ама... Бъгави са по някаква... Мода принципно малко пастовите. Това е за да нема гличване. Ти се качи, ама аз... Мъча се. Това е с контрол. И не задържай спейса, защото автоматично те изхвърля. Ясно. Да отстрани. Ево. Чай, че то много се бие. Патрон има за помпа. Чакай, бас няма. Вземи. Вземи ти другите. Аз имам 40. Принципно мога направо от тук. Той ицето умря на долния етаж. И ние след малко трябва да намерим какво го хилнем. В смисъл да го ревайвим. Чекпоинт, да. Дай нагоре. Нагоре, чакай. Да. Екзекутира го. Направо. Не дей ги чупва. Пише експлозив, щех да го гръмна. Готово беше.
Браво, Филипс. Много е лесно дификулто, е. Много лесно умирате. Сега на карта принцип, това е нормално. Hey, what the hell are you doing down here? Topside. Браво, Филипс. Много ги бие, бе. Шибания чекпоинт. Ооо, това го забрах. Приключи. Ай, взимай. Тук трябва да вземем една граната. What's that Другите damn? за теб. Да, дарявам ти го. Иди! Пак е вече го ступа с козя крак. Ай, това го нас. Тя направо не знам Тук къде иска. нека трябваше да има чекпоинт, бе. Те оправи ги тук. Влади, ти ще влизаш ли, бе? Да бе, влизам, аз съм в играта, сега си избирам черактер. Ще отворя един secret room. Явка ти сей там. Аз се бия. А така, би с бит. Това по принцип, Аз знам как работи игрите. това по принцип не беше като обикновената Half-Life, нали? Да. Аз искам първо да я минеме нея, че момчета да имат някаква представа какво се случва на Half-Life. И след Абе, това... кой Некъв българин ли е играл тук, бе? Некъв е добавил тук в моделите, нали, за героите, некъв Борис. Това може и да е по-мой и да е руснак. Да, бе, аз тия ги убих сега на къде. Сей там сега ще отворя една врата, малко обереш някакви работи. Мисля, че има броня. Аз затова се разхождам, защото тук ако искаш да вземеш хубави работи, трябва да имаш малко World такова Exploration. О. Тук доста неща ги стоят между другото. Аз се правя това. Тук изкъртих нещо. Да, е сега ще... О, я отиди... Върни се. Отворихме вратата. Виж има къде. Да. Айде, влизай Готов съм. на лифт. Ти не можеш да вземеш повече. Аз имам. Бомба. Той аз не мога. Дай. Чакай, читото ми пише в чата, ще го убия. нещо. Аз пробвах тук, ама не стана. Да, вратата е за... Ама ти ги изби всички. Да бе, ела насам. Тук има нещо. Да, бе, мога ги чукните. Насам ли? Да, насам съм. То света е сравнително праволинеен, ако трябва да сме честни. Мисите в това е. Оп, чекпоинт. Его бе! Аре, момчета! Сега ще ви... Тук мисля, че с времето се дигат... Батко е Хари Потър. Вижте, Ега, то магиосник. ние имаме патрони. Дай да ги хилнем. Влади, нали помниш как се игра играта? Еми, чакай, стой малко. Ма не дей да цепиш това, че ако имаше... Това е ицето, това е явката и аз съм то с червено. А ти си малко Хари Потър. Не бе, стига бе, не са киквайте. Че мина, че да не ви пречи и вие просто се зачакайте. Опа, ето. И сега къде трябва да Тук стигна? с контрол, брата, ме изчакай да дойде платформата. Аха, ясно. Видях. Ай, готово. Може да Опа, не значи скачаш, малко защото ако се опиташ да скачаш, мога да я пропуснеш. Давайте направо напреде. Ето тук вижте къде съм аз. Виждате ли ма къде Да бе, съм? мръдни. Давай явка ти на първо четене и Владко след това зачакай. И да изчакаш и... Не е нужно да скачаш, можеш да направо такова. Жвавото е, че стигна. Давай напред, давай. Ма той Ама нещо с май се багнах. глична Слушай, платформата. Да, върни се Да. назад просто. Той глична платформата. Ще пречиста тук. Тия килограми. Тия килограми вика. Чакай, пак нещо се глична, чакай, стой. Е нужно да скачаш, мога само да ходиш напред. Добре, това е моят момент сега. Моят пик. Съм напред. Ами давай бе, деба. Като карабино пустиня си седиш тук. Малейце, Виж, ако Айде. имаше Friendly Fire, брат. човек, кой е на най-малко броня, бе? Ама то... Аз съм на 32. Чай малко. Я не, Добре, ама. аре,
продължай тогава Ицето А- да вземе бронята и това, па ще вардим пожарната, че той е с най-малко Надесно, става, Ицо, и той. надесно. Еми тогава Владко да я взима. Той Ицо е. Да я взимам за Некой да какво? взима, некой просто да вземе бронята, момчета. Взета е, Айде, взета е. добре. Давай. Добре, айде сега трябва да вардим Ицето, че той Ицето е без броня. Нищо му не. Абе, Кроубар, как да си го извада, бе? Защо не ми дава да си го извада? С бе, едно бе. Но, Даде едно, ма не ми го Ама дава. штракни левия бутон. Штракни левия бутон. не, майка ти деба. Отвори Времето кролбара. готово, бе. Ицето умира, Ицето умира. И отвори кролбара с единицата в менюто и натисни лев бутон на мишка. Приключи. Не бъдете сега, бе. Моли малко хил. Явно нещо, чакай, че нещо май съм направил на това, на контроли. Всички ли сме тук? Събрахме ли се? Да, всички. Да. Я. Hey, don't count on the cavalry coming from here. На! Head for the surface. Некой има нещо, защото това дропне. А иначе да е това. Я чакайте малко бе. Ето тук бехме. Обаче некой май активира... Shit. Yes. Аре, Let's go. Копеле, мръдни бе, дева, мама ти дева. Не го търпя сайентист, не ще... Я чакайте само а вие тук дали случайно са се разпалнали някакви Тук работи. има патрони за помпа. Добре, води, И помпа, ела и вземи, помпа. води. Вземи от тази граната бе, дева. Стаечката, малко стаечка. Води, ама много си не ориентирам, виж ма къде съм бе, дева. Не ръчкате тази игра. Имаш патрони за... Имаш гранати, вземи. Отваря, отваря. Ице, това ти ли си, бе? И кой да е? Нищо интересно. Тук има помпа и патрони. И аз пак да. казах. Води. Води, обери ги всички работи, бе, че... Ама той имаше помпа и патрони и някой ги взе всички. Води, Но ела ми ти има дам пеш- патрони за помпата, бе, дева, ела тук. Сейви малко, сейви. На, вземи ги. Добре, чакай сега, Кроубара... Игра, бе. Какво? Опа. Ти още. А, Да, О. сървъра малко се е бава в момента, ще се направи спокойно. Сега сигурно не се виждаме, защото аз лично не ви виждам в момента. Така, на къде сме? В дупката ли? Аз те Тук виждам. Ела, вземете... Аз вземете гранати те имам. Води, вземите те гранати. Штрака е върху тях, штрака е. Значи си пълен. Еми дай. значи да съм излизаме. пълен, бе. Да. Тук горе има бендинг. Аз ще скачам първи, гледайте да не умрете, нали? На стълбата ли трябва да скачим? Да. Мога натиснете контрол за добавен ефект, по принцип ще е най-лесно. Като скачате такива ръце. И явката е първия, който умря от падане. А как трябва да се вземе Давай, това? Ай, вот Води, ме се ти пази. си. Аре, Води, ти си мой, Дай, дай. скачи се засилка, давай. Аз скочих с засилка и... И ти, Води, пропусна. Ти се сега, ти ако го направиш. Чакай, бе, ела. това как се прави, бе? Ицето. Ами, да, трябва. Аз се засилих. Трябва. Той по Ицето разбира, че- лекичко с контрол се отдалечи от стълбата. Ицето разбира стълбите в тази игра. Разбира. Ти ме прегунта. Готов ли си? Ай, да. Давай. Останава. Не си ги чакаме. Айде, Ицето умре. Ей, аз умрех! Шит! Бао, майката! Айде! Аз всички- Само чакай с мене, момче. умре играта. аз И- всички да. умрехме, бе! И сега какво правим? Сега ще ни рестарта. 10. Да. Аре, То всеки... момчета, аз съм. Готови ли сте? Само не ме блоквайте, моля ви се. Чай да пинга добре ли, пинга добре. Yes, бе, съм... Ите, давай ти. Ба, я нямам... Аз не правим питиша, го еба обеза. Изчедай. Я нямам топки да го е. Опа. Чакайте. Мисля, че превърта нивото вие докато дойдете. Дай, Вотко. Yes! Аз ли Yes! съм? Скочих Айде. го! Скочих го, момчета, тук сме. Така Айде, ви, Ама не исках да го пробвам. Браво. Успехме да минем едно ниво от Half-Life, браво! Добре. И Момчета, сега. мисля, че сме готови за големите лиги.